снимаш да кихна. Здраве. Благодаря. Коя буква е Н? 14. Значи... Да кихна пак, за да го кажеш. 806. Не, 14. Но аз не познавам никой с Наско. Нанси Дрю от 5-ти етаж. И продължавам. Едно ново съобщение от кой? Сава. От Сава? Поздрави от източната част на източния дял. Мерси, Сава. Благодарим ти, Сава, в този момент. Ти благодарим. Най-сърдечно. Между другото, снимаме по-отдолу, защото така носът ми става много голям. Чудесен е носът ти. А така, за да сме така. Чудесно. Чудесно. В момента се намираме в юго-источния дял. Хапат ни юго-источни комари. И сме на езерото Загорка. Точно така. Планираме да го изпием. Макар че ме разбира. Да го пресушим. Именно. Благодарим на нашата операторка Никита. Николета ли? Никита, това е за теб. Никита. Много си космата и днес, Никита. Чудесно. Мисля, че трябва да направиш нещо по въпроса. Значи, репрезентваш БНС с тези космати крака. Не те ли е срам? Въпреки, че оня ден те видяхме с тениска Петрол, а не с тениска БНС. Между другото, Никита, искам да знаеш, че според мен е много глупаво, че жените трябва да си бръснат краката и че това нещастник, който го измислил, е много гаден и сега ние страдаме. Разбираш ли? Тоест, ходи си космата, ние те харесваме и така. Това е за личната ти хигиена, защото през лятото ще много жега. Обаче, виж, брадата може да си я махаш. Да, мога да си разкараш и опашката отзад, че. Не ти ли пречи? Ей, секси. Не знам, върни се тук. Върни се тук. Така че опашката, нали? Какво за опашката я пак? Да резнеш, да махнеш, че е нещо много... Не ми ли отиде? Да даваме... ме разпитват децата вкъщи, не знам какво да им кажа. Да даваме по същество. Ви от БНС, какво правиш в Стара Загора? Лова риба с червей. Всъщност след малко ще лова риба. Това ще не го правиш на езерото Ариана. Защото тук... Да, защото тук риби няма. Няма риби. Тук риби наистина няма. Две. Да. А защо ги няма? Няма ги, ама защо? Само Света Троица знае. Ами. Нищо, справяме се добре. Ловим лисици. Едно стадо имаме вече. Едно стадо лисици. Това ми прилича на крокодил. Други впечатления от града? Ами други впечатления, града е чудесен, има много светофари. Нещо за правите улици да кажете. Улиците са прекалено прави. Светофарите са прекалено работещи. Мацките са яки. Друго? Друго? Няма друго. Това е. И го изядохте пред мен микрофона. Това беше. Край.